която се е случила с двама български депутати. Те решили да отидат в един невзривен в София публичен дом с емблематичното име Секс Бомб, Секс Цомп. Препоръчал им го вътрешния министър Миков, който напоследък станал тънък познавач на този тип обществени заведения, понеже ги броял. Депутатите влезли в публичния дом и един я попитал: мадам, каква секс услуга можем да получим за 5 лева? Старата сводница свила презрително устни и каза: знаете ли какво може да направите срещу 5 лева? Срещу 5 лева може да отидете и там за тъгъла и си го начукате един на друг. Тате! Nurses all gathered round, and they gazed in wide wonder at the joy they had found. The head nurse spoke up, said, leave this one alone. She could tell right away that I was bad to the bone. Bad to the bone. Bad to the bone. Bad. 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 Bad to the bone. I broke 1,000 hearts before I met you. I'll break 1,000 more, baby, before I am through. I wanna be yours, pretty baby, yours and yours alone. I'm here to tell you, honey, that I'm bad to the bone. Bad to the bone. Bad. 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 Bad to the bone. Виждам те, отвори ми! Аз съм Чичо Иванко. Отвори! Кажи нещо, не! Ти помниш ли мене? За последен път те видях, когато беше бебе, преди да се скараме с баща ти. Утре заминаваме за Варна. Ще живееш при мен. Не съм много богат, но нищо няма да ти липсва. Приготви си багажа. Влака утре ни е в 7. Чакай. Somewhere over the rainbow, away up high.
There's a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you care to dream really do come true. Приключих за днес, Дон Джузепино. Млади приятелю, ти си вече готов. Сериозно ли? Да, момко. Ти вече владееш 7-те смъртни хватки на дракона. Не знам как да ти се отблагодаря. Първо ме спаси от пожара, а после ми даде нов живот. Това стана случайно. Но не съжалявам. Ти си добро хлапе, Ваньо. Сега мога да убия Брускети. Заради него брат ми се самоуби. Не забравяй, момко, че освен това той уби и племенника ти. Точно така! Време е да си плати! Това е за теб, приятелю. GSM! Мерси, аз я имам. Слушай ме го пак такъв. Той има GPS и ако някога загазиш, аз ще те открия, ако ми се обадиш. Благодаря ви, учителю. И не забравяй да кажеш на Жюлета, че заминаваш. Разбра ли ме? Ще й кажа, но това ще й разбие сърцето. Не се притеснявай. Времето ликува всичко, освен рак. Ще й мине. Сега трябва да тръгвам. С Богом и успех! Къде отиваш? Попитахте нещо. Кажи ми, моля ти се, какво става? Прибирам се в София. Време е. Ами какво ще стане с нашата любов? Отмъщението е единствената цел в живота ми. Любовта не е толкова важна. Значи всичко е било лъжа? Не, наистина те обичам. Но трябва да бъда корав. Трябва да убия връзника Брускети. Ами после... Ако оцелея, обещавам, ще се върна. There's a man who leads a life of danger. To everyone he meets, he stays a stranger. With every move he makes, another chance he takes, odds are he won't live to see tomorrow. Secret agent
Кажи ми къде е брускети буклук такъв. Няма да ти кажа. Кажи ми. Няма. Тогава ще убия кучето ти. Добре, чериш. Шеф е в портната база. Добре, но ако ме прецакаш, ще се върна и ще те пречукам. Тиро, имаме проблем. Трябва да го отстраниш. Добре те прецаках, а? Разбрах, че си ме търсил. Ти уби племенника ми. А сега ще убия и теб. Защо го направи? Брат ти ми дължеше пари. И не ми ги върна. Бях го предупредил. Това, че се самоуби, не променя нищо. Затова убих малкото копенец. Може ли едно последно желание преди да умра? Разбира се. Искам да се сбогувам с майка си. Набери я на GSM-а, моля те. Говори. Лъшате ми кантари, Дон Джузепино. Вземи му телефона. Ще го убия. Убий го. Не ми пука. Oh, well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird